Страшилище за снежни човеци от Йордан Радичков. За малко да пропусна да ви разкажа за себе си. Каквото можах за другите разказах, а за себе си пренебрегнах. Моята скромност не ми позволява твърде много да говоря за себе си. Гледам повече другите да похваля, а аз да остана в сянка. Казвам се Джиф. Както виждате, две фъта имам в края на името си, защото съм малко нещо благородник. Зимно време, щом падне снегът и усетя, че ми е студено, ставам свиреп като тигър. Истински фантом и страшилище за снежните човеци. Другите връбци се свиват покрай комините. Някои дори се напъхват вътре да се стоплят на пушека и излизат оттам по-черни от куминочистачи. А аз се разхождам свирепо по покрива и само чакам на хоризонта да се появи снежен човек. Щом снежният човек се появи на хоризонта, надавам боен вик и се втурвам стремително към него в най-открит бой. Снежният човек добре въоръжен стои важно и воинствено, но щом ме зърне, го виждам как целият започва да трепери, втриса го и не само сърцето му, а целият замръзва от ужас. Така само това и чакам, да замръзне от ужас и като захвана, фраз, да му отсичам носа. Неговият нос обикновено от морков, а пък ние, връбчетата, много обичаме морковите през зимата. Моите приятели се крият из дупките. С едно око гледат страшната сеч, а с другото око жмят от страх. Щом видят, че снежният човек е останал без нос и носът му се търкаля по снега, те надават радостни възгласи и, вдигайки невъобразим шум с крилата, дотичват да се гощават с носа. И всички ме поздравяват. Уфу трепери в своята юнашка фланелка, но и той ме поздравява преди да почне да яде. Пюк ми стананиква песен. Запетайчето тъй се заслушва, че усмивката му отива чак за тушите. А драги ми господине ме тупа по рамото и все повтаря. Бравос, драги ми господине, бравос, бравос! Няма нужда да се обръщам, защото знае, че това е драги ми господине, който пръв се втурва върху плячката и заради това пръв изрича похвалите си. Не зная къде летуват снежните човеци, нито веднъж не ми се е случвало да срещна снежен човек през лятото. Всеки случай, те, където и да скитат, където и да се укриват през лятото, аз си знае, че през зимата ще се появят в града и по селата ще застанат воинствено своинствените си носове, за да всяват страх. Но мен никак не ме е страх. Храбростта ми върви по наследство. Че аз само да тупна с краки на тия снежни човеци, носовете им ще изпопадат от страх. Стига сам да тупна с крак, е така. И не само носове, ами и човеци ще почнат да падат. Но ето, че котаракът пристига със своята прежда. Сигурно някоя невидима примка е направил от преждата, да ме хване. И котараците са нещо ужасно. Винаги, когато човек застане пред публика да разкаже за бойните си подвизи, все ще се появи някой котарак да отмести подвизите му. Аз обаче сам ще прибера подвизите си и без това не сме толкова богати на подвизите да седнем да ги раздаваме на котараците. Слушахте страшилище за снежни човеци. От Йордан Радичков. До нови срещи, мили приятели!